Павлени Иванов. Търси позиция под кош, играе Винстрът по Вукович. Тръгва до края. През главата на Вукович. Лекичко с две ръце. За 17 на 11 в полза на България. Вукович търси топката. Получава я Хенрик Ширко, който играе сам на пропуска. Но това е ужасен ербол на Павлин Иванов, който обаче сега поправя нещата с този пресечен пас. И сега много хубаво и елегантно, както си ми той казва, важното за него е да играе и това му гарантира двост. Подгорица сега излиза от заслон Павлин Самичик, пак не успява за съжаление, и тръгне и троса. И сега Ширко пази много добре Павлин Иванов, но му дава да диша. Павлин Иванов прави. Сега е Павлин за борбата под нашия кош. Пак Павлин Иванов трябва той да се разиграе днес, иначе няма да не се получи. Вукович го пази. Сега пак невероятен пас на Павлин. България в дивизия А при 16 годишните, след това при 18 годишните и сега класираха България и при 20 годишните. Отново брилянтна контратака на български. Павлин Иванов, е този път не се получи. И Матич, Матич тръгна с крачки, няма кой да му ги свири. Отклонява настрани. Все повече за нашите съперници, но те се чувстват комфортно. Ето, продължават смело да стрелят отдалеч. И пак тройка. Този път Ширко пропуска. Пета борба за Павлин. И това е. Трябва да пази зона, въпреки че получава огромно количество тройки. Добре, че Ловече се бори там. Павлин на земята овладява. Крачки на Павлин в 7 минути. 11 секунди до края на матча. Павлин Иванов през двама души. Повече нарушение. Ще видим. Иванов все пак да успеят. Матич към Шанго. Шанго тръгва срещу Захариев. Вътре Кръстанович искаше да пробие. Ширко отново. Виждате една стъпка назад. Така че оръжията им са много повече. Ще машината им работи много добре през второто по време. Ширко. Излиза Павлин от заслон. Димитър Димитров търси топката. 4 минути и 5 секунди до края. Павлин Иванов. Трета асистенция на Рович. Павлин Иванов. Пак играе сам. Пробва с табло. Не му се получава. Димитър Димитров. Хани хендов с Павлин Иванов. Павлин решава да играе сам. Пропуск обаче с двуцифрен актив, но като си има предвид, че Ширко ни вкара 26. Павлин сега 16 точки европейски треньори, който работи в много клубове, беше и помощник от Макаби Тел Авив. Великолепно на Подгорица. Много свободни позиции за стрелба. Предпочита Павлин да пробива, изпусна контрола върху топката и отрита на Димитър Димитров, който е другия лидер и сега дава брилянтен пас. Втора асистенция на Димитър. Имах някои критики към него, които са валидни в известен смисъл и за вчерашния матч, но хърватите много добре го бяха разучили и бяха разгадали играта му. Затова той беше в дълги моменти от матча изолиран, въпреки всичко завърши като най-резултата в нашия отбор с 19 точки и сега започва. Добре, че той завършва с пропуск. И нарушение преди. Пак Павлин Иванов играе един на един срещу Соломон. Сбъркано, има нарушение. Руски си. Сам сега, ето виждате абсолютно сам на тройката. Беше Ос Блейзер. Отново шанс за бърза атака. Пробива на Соломон, Бартимор.
Ще повлин Иванов, хубаво тръгва на ляво с дрибъл. Губим пак борбата под коша, защото Оз Блейзер се намеси там. И пореден. Виждате изразът в 12 минута защита, отидоха на лична. За да има кой да удуши Павлин. Да го спира. Павлин обаче няма намерение да спира. 10 от 12 точки за... А сега нарушение. Влезе в български отбор Алекс Симеонов, а също така и Георги Боянов, който сега взима борбата в нападение. Мал шанс за него. Страхот. Хубав пас към Долсън, много добре, много елегантно се измъква, шестни чисто. Добре го натисна. Пак Георги Боянов. Тодор Захарев е само отвън, много остра стрелба. България срещу Турция от 21 часа. Нещо, което нас не дишава от възможността да го излъчваме. И ние сме на път в момента да откажем. Боянов. Павлин Иванов тръгва, фаулиран от Шон Долсън.